Проектът на Евроклуб Жена и Търговско-промишлената палата в Одрин е с основна цел реализацията на съвместни инициативи, свързани с опазването и подобряването качеството на природните ресурси – въздуха, водата, почвата в района, с прилагането на поредица от добри практики. Ние по стечение на обстоятелствата, трансграничния регион на България и Турция, живеем в област, която липсват големи индустриални предприятия, което означава, че живеем в чист регион. Няма замърсяване на въздуха и водата. Но Тракийския регион има изключително плодородна почва, което предполага и добре развито земеделие. Това води по себе си много така активно използване на различни препарати за повишаване на добиви, за опазване на селскостопанските култури, които сами по себе си също замърсяват почвата, респективно и водата, щете и въздуха в региона, в който живеем. Така че смисълът на този проект е да обърне внимание върху тези замърсители, последствията, които има от тях в околната среда и това, с което ние можем да се справим, за да намалим тези опасности. Предвиждат се обучения, семинари, широка информационна кампания от двете страни на границата, анкетно проучване и анализ на нагласите на хората по проблемите на опазването на околната среда, трансгранични форуми, посещения в стопанства, занимаващи се с биологично производство, както и международна конференция, чийто домакин ще бъде Ямбол, посветена на отглеждането и предлагането на биологични продукти на пазара. Евроклуб Жена и Ямболската търговско-промишлена палата защитиха 4 от общо 6 проекта в Ямболска област през последните няколко години по линия на трансграничното сътрудничество. Вече започва предварителна подготовка и за следващия програмен период на програмата, който започва от 2021 година. За първи път от много години в тая програма има и направление, което е свързано с икономическото развитие на региона. Явно така статистиката вече е показана, че района на Странджа-Сакар и от двете страни на границата не е много добре социално-икономически развит и това ще бъде един от приоритетите на новата програма. В същото време се дава възможност и за обединяване на общността около стратегически инвестиционни проекти, които биха били особено полезни за двете страни на границата и двете държави, но това пък от своя страна е възможно да погълни по-голямата част от средствата, които са предвидени в програмата и да останат малко финансирани от замеките проекти, които са от хора за хора. Една друга насока, която е констатирана може би и от реализацията на проектите през този програмен период е, че в инвестиционните проекти в бъдещата програма да се включват и меки мерки, които също предполагат общуване от хора за хора, а не само инвестиционни мерки, които са свързани с строителство, ремонт или инфраструктура. Очаква се през следващите месец-два да бъдат подписани договорите и по другите два проекта на Ямболската търговско-промишлена палата, свързани с популяризиране на културно-историческия туризъм в региона и толерантното отношение към двете основни религии в България и Турция.